Качеството на морската вода на офицерският плаж във Варна е добро, но е на границата на задоволителното. Това показват последните данни на регионалната здравна инспекция от мониторинга на зоните за къпане в област Варна. Измерените стойности на чревните ентерококи са 159 на 100 мл, а на ешерихия коли 480 на 100 мл. Нормите за отлично качество на морските води определят тези стойности да са съответно в границите до 100 и до 250 единици на 100 мл за двата показателя. Морската вода на плажовете Бунити 3, централният плаж е с добро качество, а на южния плаж и на плажа Спарухово са с отлично качество, сочат данните. С отлично качество е още водата на плажовете Златни пясъци, Кабакум, Свети Свети, Константин и Елена. Отлична е водата и на всички плажове южно от Варна – Фичоза, Черноморец, Пашадере, Камча, Шкорпеловци, Карадере и Бяла.